Čika, na ručok možete u stolu staviti. Ne ti kupo, baš kupo. Ajde, male! Hrine, što teraš tu, ko tebe tu tebe? Znaš što se, ne mi Ej, vidimo da ne može da piše. I ljudi ja tam na drugата страна не може да piše. Да пиеш. Това се откаже, като е най-старо. Там да речем повече. Заглавим пак 40 години. Чакай. Идем, чакай. На теб ти вика, бе, мали. Зад гола ти вика дума. Аро, ти ще играеш? Ако? Riba, za koji igraš, Riba? Penal. Da, bе, penal. Sudi ova namestena. Namestena je, bе, kolega, bе. Zdravo, kolega, šta si? Senat, ne prenesuvaš uživo. Ne. Ajde se namesti. Ne, ajde, namesti. Ja тука. Ама, ще се превестят. Можеш ли оттам? Айде. Ти пиш лопти, не ли бре? Лопти бе? Пръв път ли? Ама ние не
Molim? После като ги завършиш на Саша, ме прати на ветеранци да стане на YouTube кай нас. Добре, аз съм ти я ставам и аз на YouTube, може да си я симне от малко. Може и така, какво сакаш? Ако. Окей, нас на страната, като наши. Не, сто. Цялен семестър. Се на такива. Я тук трябва да дойдеш ти. Може да се сбиете малко на там? Ето. И оттам има. Тя е колегиална, това tu е. Тук е тен колегиално. Я и сенът. Я прием ти го taj broj tvoj šov. Може никакво да... Нали имаш малиги ти броевите, що прави? Не бе, броя си ми е това. А? Броя си ми е това, вече 15 години. Отваря не, аз не така ти извиня. На месенджер. Месенджер, там имаш менеки. Работи, затова Много бърже гол падна. е попенал Джанов. Пенал. Пенал пробва. Кажа му я на новица 3+, най-малко ти бие. За повече не знам. Со с хендикеп са човека, намерно. Тук гола и пая цекваш, не ли знаеш? Да. Кога не е имало гола? Оне път 3 ли беше? Кога беше? 2-2. 2-2. 3-3, се е имало. Не, нека како сте изпустили водство не ми е ясно. Да, бе, да. Ова. Я отиду на манастир да видам другарка ми. Не бива. Ако? Айва, айва. Мора да изпущим. Иди налага правило. Кой налага тук? Ти си Сандър. Кои са е? Ти отскочим. Па запали. Това кой е? Това от потен. Това не го има. Това от потен. Тя се води, знаеш. Нека взимам. Ние си казах пред да напишените мале втора лига, че се преди просто лига. Сега за втора лига има повече. А? Ке чукам. Вардарски. Не, там била, казал. Четири два. Защо ще по-леви да взимам? Три пъти водят. Тук е нас. Души имам поясен. 4-5 души. От пет че има. Едно само е като да се Кой наравно там? Не може да кажа спият. Дори къде нас опава. Или дори е бил. Vamos, съм. Благодаря и се отида. Зама на пари. Замали. Браво, дете, айде. И на тия ще е така. Ще провод. Частно изгере. Здраво, Вилче, добро ти.
Mi te sad ne možeš da mrne riba da mi se zalepo ovo. Nema, znaj go riba da samo lovi penka mu mnogo Опасно беше бе. Тони. Ние като вие се още по-внимаваме, като сме победим 1-0, 1-1 да победим изпокарала си и второто 3-0, мислим 3-1 завърши. А у вас е път 2-0 с Рудър и сега вземем. Добре. Това не години взема Вардарски се миги по-добре. Богданци. Имат от Кожух взема на играч и... А Слово изгледа джава си, тежка работа. Виница, слаб. Това дете от смичката, ала му посегаш това дете? Смичката? При нас ли? Да. Това Смичката само... Айде бе. Горе. чек. А, Сердар? Сердар е това? От Детонит? От Детонит. Адемов. Това е играч и на... Добре. Сердар Адемов. Това е играч, брат. Няма да решим това. Стешно. И овче поле да. Няма да. Това е цец. От Бреганец. Абе не съм пак. Игра детето Недо. Оле какво гол е, бе. Каснеш. Добре. Чекайте ви от чиката. Браво, гол. Добра акция. Той па вашия тренер ще изводи ли топла вода? Защо не го стави Гигов да брати? Не, добър е. Абе, шо е добър бега, не знае дека не си гледа. Добър бега. Не знае дека не си добър бега. Браво, дечко! Това му викаме. Много е статия. Браво, Иле! Браво, дете. Не, това е дете играч, брат.
što niti igraš. Ostani gore da igra, Koki! Mirno, Mirno, sam! Daj, Zale, sjedi Gabi, ej! Hop, hop! Popući mi jazel. Mirno! Drmi ga uče zaspešen tam. Viktor, mnogo ti spada! Kontroliraj go! Втора година при нас. Dojdi, David! Levi desno! Gdje je tamo kada to je, gdje je tamo kada to je. Čika, čika! Na penalu odiše Patovac da go se hvata. А ми се какво знаете? Da, ali moramo da neće mi napravi on, brate. Mele ima uprava za to, pojma ne. Сенат, не да даш коментирам. Da, samo ne беше dobro. Инако ние, като ние обичаме да видим от наша страна. Малей. Това е от армията, не? Мали да съм тренер, това те знаеш кой ще игра кеме, нигде. Кой? Има това кена, са вземали 12, там просто там няма. Дека бе толкова не прецизно. Gdje je napravili koleno? Koj? Gdje je? Gdje je? Ja znaju da nas koleno se ne Mislim za Darboru, da Republika. sa Hrvatskim gole. Skarbin ti, skarbin. Šutnija be posilno be. Šutnija be se na isto mesto be, tu ne možeš ni do... Marlon. Da, da. Igraju sve i Ne, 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 ne,
On i bratno zadi tu. Čekaj, da li je David, ja mislim se David Mitev je trener, on baš je, mislim da je konje trener. Da. Dajte neki igrač. Čekaj. Ne, David Mitev. Nego, otkućen je to. Kasniš? Neka te kaj treba. Evo tukaj nove reduje. To je ta budinarska traje. Така е леко. Мачо! Kao vodička ne mu nosi. Sestara. Мачо! Doktor nema li ti je? Dobro. Što sam ne može ona se postaviti. Ne je posao malko. Ne, da. Не са да правят. Саша кога прави со камерата други. Je, kako ne ve. Само се кара. Ебе, шо се? Зашо? Защо се закача сега? Радим се. Шо за кма? Фал. Ако не судиш, не судиш. Кажете това има двойца. Не се закачайте, бе! Има тайна, нормално. Не потреба се. Tebe zakičajno. Това е тачно съм е като. Жет с него и леко му дара. Сака си му едно пъти, бе, човек бе. Не мой, ай. Ама не судията. Как го спусна? Ай,
Bravo, Serdar! Nešto napravljamo u tim. Толкова трябва. Я бе намараш там. На Фейсбук, кай нас на карамци. Igrame futbola, ajde dosta sad. Абе, тръгни се откъде него, бе! Ама и това 13-ката провокатор малко. Как ще гледам? Ти ама гледай. А? Сега разправява се 13-ката и овай. Да. И се мислиш, какво трябваше? Ами така ги правят глупости. Младаци го гледаш от това Ами такива. що сега гледаш, толкова имена ми Да. фитило е кратък, как си. Вас браним от вас. Не знаеш kaj, регляшка. Ей, да. В Брегалница завършат и некът никъде да играт. Толкова. А Брегалница тип кейса? Права ли няма? Да, знamo се прavo. Slavo, da. Сега чиката ли ти изгледа? Видим. Изгледа? Докато чиката беше промен. Ако е това. Добър шутер от тук гол трябва да ви. Да, бе. Това е Боник, ако я вземе. Има шутер. Да беше Чарли тук. Чарли брат му сватба прави си. Тус. Тус, България ще е. Да, не я задахте. Бе дахте. Айде, тя. Чекайте, за кабинки игра, Има игра, Оцем да. да видиш колко са. Гарно се викаш 3+6 секунди. Това е за национална тактика. Ще себе така сбракува, мале такви. Абе, я това ми почетнички грешки за това, я такви работи не ми се гледа и живо. Не е лоу това бързо да ти, не? Гол. Сега там замътихте отгоре. Ще водоводи за вечер. Пръскане ще оправя там. Почнем и го правят. Ajde na vtora, na vtora! Надо
gledaju na filmu. Što ono hoće, gledaju na filmu. Koliko pendera? Je sad pender rezervoar, pa da je всичко изгледа. Хора не прави. Пане бе. Децата обиде. Kim da se buni, da kim. Napad go, bej! Имаше, ама... Neće baš. Osjetio da ne znam. Njemu se neka više. Thank you.
Ima, ne? Mitka te pobrzo nego stopat, od nego pušće da igra. Krivo, nego je on bude spis da napravi neko rokat. Če go pomije, ne, će ga već crven karton pušće. A? Ili je gol ili crven, drugo ne. Ja on bega другата страна. Не е логички, да? Diva zašao. Bravo, Stevet. I kontrola, da. Абе, да бе, много стабилен бе. Bravo, svaka čast, vidjeli kontrola na top. Bravo. Tako, tako, gol. Glava vodi na tom djekovu. On su s nogu igra. Još su glavali. Kada je devetkata? Da. Samo malo. Male. Ova Serdara, svaka mu čast, sve kada to bilo pravo. Brzo je to. Mnogo dobro. Povale? Da, osmička dobro. Osmičkat? Kazao da je to nisu bilo sudanje, iskustvo je tom bratu. Male. Ne, siguran go. Ще 5 минути си изпоканува си. Колко е сата? Не знам защо ти кажа. 10 минути има всекако. Не бе, викам, от 5 минути си изпокара това. 5 минути толкова не гледа. Колко време? И стане гърчове нозе.
теб на корема, веднъж не може да продуиш и техники. Там ще стоят и техники. Отсръвен. Избега му топката. Сравен ли? Не, жеткено, но Аз не видях. избега му топката. Но само избега му топката. Секваш кой играме с Ник Сене, мора някой да се говори да кене. Обавез. Кой това беше сега? Ерол ли беше и това? Не. Горчо, даш 6 месеца носи гипса. Но на влага си я почти да фане. Не е рол, да. А може да Само виках на него. ако не е рол, то ще стоя. Ерол ли това? Не. О, не, мой. Он имаше търкове да го Всекъде ме даде. чукай става. Да, явно там. Слави, У него му е школата трудно. Тогава се е настроял Европа. Ще фигуре го размахне. да не го направи футболер. Това сега не. Ей, гада, не, нещо озбил. Кой е това? Ерол е? Изгледа. Това ще гледа, но Оди, Игор, оди. Ослободи се, не се лигави. Аман бе. Това фиксер да те мал. Не знам кой е. Колко ми не прате, за че го рипне, бе. Нямат сила да тренират. Сити. Още имаш повече да тренират нещо. Ваш дед. Много става. Давай,
Bravo. Bravo. Male. Dobri. Kilo, ti si daj pamet, da tu se slušate! Ajde. Bravo. Gol, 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 gol. Ave, ajde, šo praviš be, batka. Ja sam siguran da ne bitno. Ave, daj mu gol, be. Ne, koji ti šutira? Ne priznava sudija.